Уште една само ако се десе во еве, на троицата ви кажувам. Само ако се десе, супер ме правам сите. Те го коцки ќе направам. Добър ден. Вие ти е мајстро, што ти кажува за петли, што е тата мат тука кокошка, он кој ќе ти нанаде тука тоа невиден работа. Много ви петли, разбираш. Ами како не, много умови. Фантастично нещо. Види ги, не знаеш, ма петли е мислени, омисурени в нея. Добро, ти за продажба тука да го изложиме на салон тоа. Не, не го гледай ваше, го гледаш ти тука тоа. Каква само... продажба, бе? Нечу да ги не, гледам, бе. Не, сме го шарени ми са зот, така говориш, разбираш. Гледа го, гледа го, цел се треси. Не е срамота, бе. Абе, петел порно се знаеше, бе, като че излезе, като че изкочо перче на гумното. Петел си е петел, бе. Така беше. Петел, ако не си изкочо порно на гумното, ако не е петел, не е петел, това е кокошка. Ташо и бални ми справа. Днеска петел, тогава само уж у политиката имам, разбираш? А вие шо се гледали три? Срамот. Срамот. Трите другарчиня, коалиционни партнери, още се извади измежу себе. Па, кој да бил, кој да одел, амбасадор, па как се вие французите, па налет да се сторате, они ми посакаја да петал за тоа европски правен да му пратам. Учите си извади, кој да одел. Това е домашно възпитание, това не е, не сте крив. Тук, вай, ако не е доспитан, не знае, тук види сега како се познашат, како да не се познават, а тројца другачина, шо вика майстро, заедно се пораснани. А аз ти кажам, петал на гумата, ако не запее, тая кокошка, тай не е петал. Так не, майстре? Срамота, шо да ти кажа, вай, ви кажа, кой да го пратиш, айде. Ево, вие не е злоупотреба, вие знаеш каков петал беше, класика. Петъл! Вие на старо глупам ти го дадиш. Добре, шо разбираш да... Вие... Шо са толкова различни? Как шо са различни? Вие гледа го как ви имам. Одна му се гледа... линията гледа, одна се гледа от друг, има... друг дрес носа, бе. Друг дрес носа, от муслимански сорти има. Он знаеш шо прави? Очета пред да пее, 3 минути пред него, он го подстоя, очета треба да пее. И аз и со него се гордее, и со вие, и со вие се гордее. Нищо. Вие, ба, шо да ти кажам? Мене с некој нов фотка и спаде с некој будист. И шо е това, разбираш, будист? Тоа е... ги буде нас забавили от 4 сега, да не може да спият човек тоа. Ни едно време, разбираш. Не, сега е тоа, не е ваша работа, оди ви седли, не почите. Извини, че пекин, ваква работа, шо викаш той от 4 сега, то ги буде тай мора да е швейцарска раса, тие са нови, тие сега, го курдисуиш от 4 сега, то аз учител така. Да, бре, блажа, разбираш. Курдисуиш от 4 сега, то у годината 2 минута, ако казвам, тие много сте добри. Шо читаш ти, разбираш, политики, зал, там читате. Оди, спремна там, курдисуите ви, ядите, аз... Газта е много гостоприемлив, да знаеш, фала майстре. Зошто бе задня шанса ти беше да те пратиме само да те видя свет, да те да се покажеш? Зошто го направите го? Блажа, разбираш, ти познаваш мене, ти знаеш, ти имам много така случаи в живота ми си има дешаване, но ти остави това не са анекдоти. Това са случаи, що са много яки по съдържини, имат поента, разбираш. Не са много смешни да ме анекдота. Не са много смешни, са много яки, разбираш. Ти знаеш жена ми е ненормална жена, луда жена, зубардост си жена, разбираш. Види, у приватен живот аз не се мешам, съм ти кажал. Аз ти кажа на тема, сме близки, аз нека да говорим пред тай там преска. Уйде Лена Шнайдер, молям ти се. И тая шиене, кое са ко тамо, карирано, кадрирано, шо знам какво било, разбираш, и запнала подпуки от чинчела, сака разбираш. Шо лафи? Абе не може, не ми се удаше дома две недели. Това жена ти не е нормална, бъде като чинчела ти ще не реши. Не е нормална, аз ти кажувам подпълки от чинчела сака и шо да правя, модам да ловам чинчели. Аз сам не се ловя чинчели, ти знаеш, ти се ловджия. Ай погоди, кой замах? Со мене да ми правя дружба. Бърче ти гли горчето? Баш, разбираш, ти знаеш, си пръв, шо погодил. Ти те мисля, аз операл съм бил. И одеме с Григорче, разбираш, ловеме чинчили, ловеме, уловихме 200, разбираш, изпотепахме ги сите. А, маме ти гледа дота. Ще ти разправяме едно време на мене, до тука ми доба ги, разбираш, и аз седна, викам, Григорче, пауза. И да. Седнахме, разбираш, тука Софра имаше местни навести, богато така от и ние си носим храна. И он вика, брат, шо е работа с тебе, нека слушай господина, тук сега разбираш. Брат, шо е работа с тебе, аз викам, слушай, до тука ми дойде. Ке уловим още на чинчела и она, ако не има подплуки, веке не факем ни чинчела, ни бута, разбираш, до тук ни даде. И ти че ми кажеш, види вие анекдоти, не имали съдържина, вие били смешни, бате, беля, бате. Добро, разбираш ми се. Касници от лево, твоя домачинска куча, самите са не, но касници не, самите... Не, хубаво лепче, хубаво да ти кажем. Да, ако те има салата, че направим, мислам, ако има потреба. Има салата? Не има потреба. Ти не го слушаш, човек. Ако има потреба, ако нема потреба, шок е на 15 минути сега че в тази, че се озвеят пътежаните при край си, веко. Ни на гостите,
Господин Гоша, ако има потреба, мисля, накрая ти кафе му даваме, не е никакъв проблем. И аз не, ако си кастатва, няма да, да го донесем коковчето. Я уже мат от лева, че казва, от много, много убав лева ви е отпрашено, много убав лева. Кошката тука, шо ми е тя донесеш, не е проблем, разбираш. Много вам. Слушай, ти да слушате, аз да ти кажа на дозел го сега. Молим да ви, може към отекли е по-по-майко ти е. Он е много духовит. Он сега како казва. Слушай, нема да ме декласираш сега, така, слушай. Како ќе смеште с ти слон у фики от три потеза? Де, кажи ти? А? Колко? У три. Оте с майтърджия я, де те я така? Да кажи ти, разбираш. Слушай сега. Слоно тука е, разбираш. Отваряш вратата, тураш го слоно, затваряш вратата. Разбра ли бе? Абе, треба ти текне, бе. А те питам я с тебе сега. Как сте този лебо отпро? А иди ти. Аз тук... Дойде на слово дом. Ай, че вече го знам по копчета. Виж, от дома ти човек. Кокочето да ви... Още не сме изделени половина лепон кошката. Чето не с кошката не е много да бутиш. Да те питам аз тебе. Как ки туреш жираф у истото фичи от четири потеза, разбираш? Ай, кажеш, разбираш. Как ти? Как ки туреш? Отвараш вратата. Вадеш го слоно. Тураш жирафата. Затвараш вратата. Четири потеза, разбираш. Ело го коковчето! Айде коковче! Къви коковче, айде! Айде изтреби маста! Се че направи сега, знаеш какво? Метла е нея! Па отхова!